Беше изключително преживяване, но не знаех, че ще е толкова трудно. Независимо на колко години си, човек трябва смело да се хвърля в нови предизвикателства, в нови неща. Трябва да остави отворени сетивата си и да усети тръпката. Никога нямаше да просвира на гайда. Уникално космическо усещане. Никога нямаше да усетя ходенето по слаклайна, по това движещо се под тебе въже. Това е най-голямото изживяване, най-голямото богатство. Да видиш как залата се изправя. Много е хубаво, че успях да спечеля точно с актьорски номер, с пантомима. А винаги е добре да си победител. Кой каквото ще да говори, аплодисментите и това, че всички в залата станаха, просто ме изстреля в небесата. Като ги видях с тази осанка, си казах, тука ще опитам, това е достойно за финал. Просто ми се танцува на финала и то точно такова, фат, като с знамена. И раз, два, три, четыре, раз. Нет, не было, стоп, не было. Ежик сел. И, спину, лопатки собери. Стоп. Еще, хорошо, стоять. Собери, не собрал. Собери, вот. Тук трябва да се струна, което е много трудно и то е по-скоро в главата. Спасибо, нет. Да. Другая програма включилась. Ты как, козак, да? Козак. Бюр. Пиво. Бира здесь. Това с бирата се получава. Он должен показать, что это все легко, даже если это будет сложно, а это будет сложно, то он должен ее так сделать, что зритель просто вот ахнет. Рука, и, наверх. Да. Раз. На раз нужно резко открыть руки. И раз. Нас никто не убивает. Да. Да. Раз, два, три. Раз, два, три. И... Тук се репетира и се тренира без спирка. Раз, два, три, четири. Не знам дали ще издържа до края. Може преди това да ми е свършил въздуха окончателно. Вперед и перескоп. Прыжок. Подготовка. Клен зеленый и честной, из уклена мы расстанемся с тобой. Клен зеленый, да клен кудрявый, раз кудрявый резной. Няма въздух. Това, което най-много искаме да се получи един наистина достоен, готин финал. Камен даде всичко от себе си за шоуто. Изпълни невероятно разнообразни номера, в които вкара целия си артистизъм и енергия. Беше виртуозен във всичко, но сега не беше танцувал. Още повече украински танц. Дано му е останал въздух за един достоен финален завършек. Но да видим какво е положението и на другия фронт в този двубой при Иван. Видео! Ако не бях участвал в това шоу, никога нямаше да бъда любимите си герои от детството. Йода, Чарли Чаплин. Никога нямаше да играя кючеци, обаче професионално изпълнени. За пореден път разбрах, че човек може всичко, стига да иска. Постоянството и упоритостта наистина водят до успех. Сбъдна ми се мечтата да се науча да жонглирам с обръчи и сега ще отварям пекарната на Звездио с гевречета всеки ден. Със сигурност шоуто ме промени, станах още по-упорит и мисля, че по-артистичен. Аз съм много стеснителен и срамежлив, а тук изведнъж ми се отпусна сърцето, душата, лицето и вече не ме е срам. И станах известен. Една предизвестена смърт. Знаех, че отивам на заколение, но не се предадох. Злите сили ме победиха, но само с 2 точки. Знам, че винаги, когато танцувам, нещата са много забавни, весели, може би и смешни и правя някакъв смях без да се усетя. Но не това е целта, искам да играя полка и разбрах, че не е ръченица. Раз, и, два, и спина. И 4, последний. Раз, и 2, и 3, и... А улыбка? И улыбка? И улыбка. Да, желательно. Да. И 3, и 4, не умирай. И... Физическото натоварване в полка е изключително голямо. Най-уморително е за краката, тъй като има непрекъснато клякане и подскоци. Правая, 2, 3, 4. Бег, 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 бег. Правая. И раз, два, нет, Ваня. Раз и 2. Хорошо. Еще, умница. Да, молодец, браво. Наверх, молодец. Еще. Младце ми викат младец, ама аз не съм толкова млад, ама ще покажа нещо.
Така не 3, нравится 4. меня. Надо. И. Раз. Нет. И. Раз. Футбол. Да, хорошо. Еще футбол. Това е най-тежкото изпитание, физически изключително уморително, изтощаващо. За мен е почти мисия невъзможна, но ще скачам. Футбол. И. Раз. Ты свою душу вот отдаешь ему, зрителю, мне. Смятам, че ще оставя незабравими спомени и емоции с този танц. Върви финал и последен епизод. А това е много важно. Да се представим по най-добрия начин. Иван преоткри себе си в това шоу. Цяла България вече го разпознава като шоумен. Феновете му са безброй. И за протокола повечето са жени. Айде, момчета, дайте я тая душа на зрители, открийте шоуто с апломб. Дами и господа, аплодисменти за Камен Воденичаров и Иван Звездев! Вижте! Какво начало! Отново всички са на крака! Аплодисменти! Това е истински финал за тях двамата! Аплодисменти за балет Батам и казашките атамани Иван Звездев и Камен Воденичаров, дами и господа! Браво! Браво, момчета! Това не е възможно да се научи за една седмица. Вие сте извънземни. Толкова ударно започнахте, че чак ме достраша. Жури, давайте с коментарите, но наистина, господин Балкански, бъдете внимателни. Наистина, това, което слуша е страшно. Аз мисля да им дадеме по една пушка и да ги пращаме на фронта в Украина. Не знам, но те може би имат казашки саби. Вижда се, че много са се старали. Имаше в Иван много силно желание да покаже
очаквах, че нещата ще се покажат много по-съвършенно при Камен, понеже той е висок и но явно с отскоците и двамата са зле. Ритмично се представиха доста добре. С голямо желание направиха финала. Мисля, че много добре като за финал се справиха. Елена, кратко. Сцената с динамит. Такъв заряд, такова настроение в цялата зала. Съжалявам, академик Балкански, но не съм съгласна с вас. И двамата имаха страхотни отскоци. При Камен особено бяха на страхотна височина, с много хубаво разтваряне на краката. Усмивката в това шоу и позитивното настроение носи Иван, както винаги. Много ни забавляваше. Камен пък е най-артистичният участник от всичките. 10 участници, това ни го показа през цялото шоу. И ви благодаря за това чудесно начало. Аплодисменти за тях, господин Кълчев. Аз ще го кажа с стих. Пустите клисурци, станали московци, а панагюрци, донски казаци. Само, че Камен от София, Иван от Павликени. Така че много добре и от мен. Супер. Много добре. Това, което ги обединява и аз го мога. А сега нека поканим на сцената техния ментор Дария Дегтяр, за да чуем мнението и за изпълнението ви. Заповядайте. Вот вам микрофон. Благодарю за эмоции, которые я испытала, когда работала с Ваней, с Каменом. Очень трудолюбивые. Я не встречала таких жаждущих эмоций людей. Спасибо вам большое. Большое удовольствие получила от работы. Перевод. Благодаря за емоцията, която получих, докато работех с Камен и с Иван. Те са изключително трудолюбиви, влагаха много старание, много чувства и им благодаря от сърце. Да изпратим с аплодисменти Дария. Беше страхотна. Благодарим ти, благодарим ти. А сега оценките, уважаемо жури. Господин Балкански. Тази вечер всичко е решаващо, така че внимавайте. Иван най-много прилича на донски казак. И шкембенци си има, и усмивка си има, и калпак си има. Моята точка е за Иван. За Чичовото! Ето го. 1-0 за Иван. Елена? Дария е един безкомпромисен ментор, то се видя и се радвам, че сега ви похвали, защото през цялото време във видеята казваше не става. Нет, Ваня! Но сега е много доволна от вас. Както казах, мисля, че и двамата внесохте настроението, което е необходимо за този танц. Изпълнихте това, което Дария е поставила като изисквания, но Камен имаше по-високи отскоци и по-точни движения. Моята точка е за Камен. 1-1, дами и господа. Ники, твои ръце. Решаващия глас. Господин Кънчев, кой ще победи в първата битка? Бих дал и на двамата по една точка. Соломоновско решение не е възможно в случая. Всяка точка има цената на задто. Иван беше по-смешен. Една точка за Иван. И победител от двобой номер 1 с 2 на 1 точка. Иван Звездев. Честито! Иване, Камене, заемете местата си.